Гостите ни от Чили са не само за първи път в България, те са и за първи път в Европа въобще. Диплом за участие и на Балет Фолклорико Университет Аустрал де Чили. Аплодисменти още веднъж за тях. Беше удоволствие за нас да се наслаждаваме на изкуството ви. Програмата ли тази вечер ще завършат? Баски танцов състав Аурцака.